Първо с информация за търговията на турските пазари. Изпълнителният продуцент на Bloomberg Симин Демокан е в Истанбул. Здравейте, Симин, как се представят турските пазари за седмицата? За тази седмица търговията на финансовите пазари е смесена. Лирата е една от трите валути на развиващите се пазари, поскъпваща спрямо долара през тази седмица. В момента тя се търгува на 8,8 за долар. Борса Истанбул вероятно ще отбележи втора седмица на спад. Доходността по 10-годишните държавни облигации се покачва за втора седмица и те се търгуват над 17,5%. На економическия фронт текущата сметка на Турция запазва дефицита си за 19-ти пореден месец, след като строгата карантина през месец май заради пандемията нанесе удар на економическата активност. За май дефицитът е бил 3 милиарда долара, което е повече от очакваното от економистите. Следващата седмица Централната банка има заседание по паричната политика. Очаква се лихвите да бъдат запазени без промяна на 19%. Много благодаря за информацията, Симин. Това беше Симин Демокано от Bloomberg в Истанбул с информация за търговията на турските пазари.